освежаваща пайда. Кой беше сутринта? Да. Как подейства това, което правихме? Не освежаващо, зле? Събуждащо. Добре. Да. И загряващо. А, и вие бяхте? И аз бях. Значи, свършихме зле работата си. Много зле. Все така да направим зле. Добре, утре продължаваме. Добре. Сега, времето, което по принцип трябва да се работи, е от 3 минути до безкрайност. Там няма ограничение. И се работи степ бай степ индивидуално. Значи основната зона, когато аз правя ивотерапия, аз засягам един меридиан или точка от меридиан. А тук са три. Тук са три. И то голяма зона. Така че това е един елементарен начин по всяко време ние да можем хем да се профилактираме, хем да си помогнем. Където и да сме. Ще дам и много примери със себе си и около мен има хора, които са практикували също. Те също могат да споделят. Аз не искам да е нашата среща монолог, искам да е диалог, но когато един след това започва да задава въпрос, той сигурно касае всички останали, така че по-добре, нали, да се слушаме и да върви този процес. По отношение на пайда е ясно. Зоната на ръката, зоната на лакета. Това, те са описани в книгата. Зоната на коляното, зоната на ходилото. Те са основни и така започваме. Оттам нататък вече продължаваме. Но колкото е важно и активното потупване, толкова е важно и нищо правенето, пасивното разтягане. То е ин. То е ин. Какво искам да кажа? Още сега ще ви кажа нещо интересно, за което и вие сигурно ще се замислите. И сутринта го казах. Дечицата се раждат така. Ние се събираме с този вид терапия, нашата разредена батерия, да я донапълваме. Този вид методика, тя е хармонизираща. Анорексиците тигат теглото. Хората с обезитас намаляват теглото. Хипертониците нормализират, хипотониците нормализират. Хиперфункция ендокринна с хипофункция води до нормализация. Говорим тук за хармония. А как всеки ще се изработи, зависи от него. Дали организирайки се на парти, дали организирайки се на семинари, дали създавайки условия да поддържаме този огън на знание и на работа, вече зависи от вас. Но имам предвид друго също. С раждането започва да напредва и смъртта. Всеки носи смъртта в себе си. Да не мислите, че сме безсмъртни. Каква е нашата задача? Да я поотдалечим. Да направим качествен живота и да сме управители на нашето състояние. А да не ни управляват процеси. Защо? Смятате ли вие, че в съвременните условия може да повлияете на космическата радиация, когато сте в самолет? Не. Смятате ли, че на стотиците хиляди излъчвания, които са около нас и ни натоварват, ние можем да ги спрем? Не. Смятате ли, че можете да спрете и много други вредящи процеси с каквито и да са защити? Някъде да, ама в повечето случаи не. И какво трябва да направим? Да се предадем? Не. Трябва да подобрим нашето състояние. Какво имам предвид? Да се отпушат енергийните пътища, да игнорираме интоксикацията до минимум и да не се влияем от това, от което средно статистическият човек се влияе. И ние всички сме такива, разбира се. Така че помислете за какво ви говоря. Защо другата половина на Оладжин е толкова важна? Защото
Това е много, много интересно и мъдро и много просто от хилядолетие. Единият вариант е, когато правим ладжин в клекнало положение, аз ще ви покажа и вие ще го пробвате. Там разтягаме зоната на гръбначния стълб, тазовите мускули, ахилесовите скожилия, правим едно цялостно разтягане. Това е ладжин в клекнала позиция. Имаме ладжин на пейк, имаме различни варианти. Там едно се прави едно цялостно разтягане, защото единият крак се вертикализира, другия крак стои надолу и има съответната методика, до която няма как изведнъж да достигнете, а степ бай степ с практика. Колко килограма, как, защо, като се сложи право вертикалния крак, натоварва меридиана на пикочния мехур. Ако се завърти леко навътре, меридианите на бъбреците, на черния дроб и на далата. Завърти навън, излъчва мехури на стомах. Въпрос на тънкост и въпрос на време, но това не значи, че вие не можете още от началото да постигате резултати, така както направихме няколко опита още в началото на нашата презентация.